Няколко думи, Ваня, относно националната позиция по ЦЕТА. Заповядай, Ваня. Благодаря. Само да кажа, че по подобие на европейските неправителствени организации, на нас ни се налага да разчитаме на изтекли документи. В момента на сайта на КТ Подкрепа могат да се намерят две позиции, които не са официални, подчертавам, от български институции за трансатлантическото партньорство за търговия и инвестиции и за споразумението между Европейския съюз и Канада. Няма да се спирам на отделните споразумения в детайли, само ще кажа, че това за TTIP е изключително спорно и има вътрешни противоречия в нещата, които са казани в позицията. По отношение на ЦЕТА обаче, т.е. споразумението с Канада, което вече е финализирано и очакваме да бъде подписано, ратифицирано следващата година. За трансатлантическото партньорство за търговия и инвестиции ни казват: изчакайте, преговорите не са приключили, вие не сте видели документи, какво толкова се опасявате. Айде изчакайте да видим какво ще има вътре и тогава ще говорим. Какво става с ЦЕТА? Съжалявам, вече са приключени преговорите. Ние не можем да ги отворим пак, защото вие сте решили, че ISDS не е добър. Ама не, ние сме го решили, а Европейската комисия го казва. И го казва и го признава с това, че започва да реформира ISDS клаузата. Но няма да я реформира във вече приключилото споразумение с Канада, което е възмутително. И още един момент, който е много опасен и който е подчертан, между другото, съвсем открито в българската позиция по отношение на споразумението между Европейския съюз и Канада, вътре има клауза за необратимост на либерализацията. Това означава, че ако България в един момент реши, че един сектор може да се развива по търговски начин, както направихме с здравеопазването, например, тя вече не може обратно да наложи защити върху този сектор, ако след 5 или 10 години реши, че това, което сме направили, е вредно. Между другото, ние започнахме да правим подобно нещо в образованието с финансирането на частните училища, тъй като те са търговски дружества. И така по този начин, с въвеждането на тази клауза, ако в един момент решиме, че някой сектор на публични услуги е особено важен за населението на България и ние не можем да се отнасяме в него с гражданите като с потребители и с гражданите като с клиенти, от които можем да печелим, ние не можем обратно да наложим защити. Затова сега е момента да се протестира. Сега е момента да се говори, въпреки лошото време и въпреки дъжда. Благодаря.